България победи на старта на шампионата Славия с 2 на 0 като гост. Пред нас е Пламен Крумов. Пламен, коментарът ти за двубоя. Мисля, че на фона на показаното напълно заслужена победа. Контролирахме матча от първата до последната минута и мисля, че отбора на Славия се така... Това беше най-малкото, което може да получи този матч. България стартира шампионата с победа. Личните ти амбиции за шампионата? И както моите амбиции, така и амбиции на целия отбор, всеки матч да играем за победа. Като за начало играем матч за матч, въобще сега мислиме за двоя в Израел, след това за следващия матч, въобще не мислиме да прескачваме двоите. И тук може би е момента да вмъкна, че така доста хора ни нападнаха след матч с Пъл Телви в първия матч. Но ние показахме, че сме доста силен отбор, показахме, че сме мъжки момчета, играем всеки матч за победа и показахме, че който ни уважава ще го биеме. И се радвам, че заслужено се поздравихме за победа в София. Каква е психологическата роля на тази победа предвид тежката загуба преди 2-3 дни? Това са съвсем различни турнири. Плюс това всеки, който разбира от футбол, мисля, че видя матча с АПЛ как се разви за нас дощасно. След 0 на 2 до 10-та минута е много трудно така да се вържеш матч, но все пак ние опитахме, оголихме се, но все пак инкасирахме още 2 гола. Но пак казвам, ние сме достатъчно мъжки момчета и можещи и който ни уважава от тук нататък ще страда. И последно, отбора утре лети за Израел, очакванията ти от реванш? Отиваме да играем за победа, разбира се. Отиваме да се представим достойно както за нас да се представим като футболисти добре, така и да представим България, все пак това е на международно ниво. Да се надяваме се поздравим с победа. Футбол става чудеса, какво ли не сме виждали. Благодарим ти, успеха!